Който и бе? Аз тук колелетата малко назаем ги взех малко аз. Ти имаш ли договор за тия колелета, бе, Бояне? Договор имам договор, бе, старши тук. Аз честен човек съм, не дей така, бе. Тия ми ги разправи на шапката. Ти имаш ли разрешително да взимаш договор изобщо за теникиджийски работи, бе? Ела да видим долу какво има, ела. Ела ние да видим в мазата какво има, ела. Ела сега да видим какво има. Мале, кой ти бе, Бояне? Не знам, старши. Мале, ти си като магазин, бе, Бояне. Мале, гледай какво става. Тук имаш лаптопи, видеа, телефони. Детето ги носи, бе, старши, детето е. Те слушалки и чахли, бе. Да, бе, детето е, старши, детето е. То лаптоп кафе? Asus X55, старши. Ни те питам кафе, откъде е? Детето, старши, детето. Ми тая баска се не е ли, бе? И тя детето е, старши, тя детето е. Ма ти пералня имаш там, е. Каква е тази пералня? И не е ли от детето, е? Детето е, старши, детето е. Ела да видим нататък какво има, ела. Мале, който е Асенек? Ти комо направи, ма? Ти още една маза имаш тука, бе. Тя на детето, старши, тя на детето. Ми тия фитнес уреди, какви са, бе? И тях ли детето ги носи, бе? Детето е, старши, детето е. Ми това пияно, какво е? Детето е, старши, той го донеси, бе. Але, То, старши, загубен човек, бе, загубен човек, бе. Да, загубен човек. Една старши, една бира, бе. Ма ти кашон избира си складирал тука, бе? На детето, бе, старши, на детето събира ти, бе. Как детето ще изпи толкова с много бири, бе? Пие ги, бе, старши, пие ги, бе. Мале, този път направо в прокуратурата, Бояне. Хич няма да ти се размини, честно ти казвам. Каква прокуратура, бе, старши, не дей така, бе, не дей така, бе, старши, каква прокуратура, бе. Ела да видим пак тук какво става. Мале, Бояне, ми тия хладилници какви са, бе? За семейството е, старши, за семейството е. Да, той 20 кила на пикан за семейството. Ми тия сакси? Детето е, старши, детето ги донеси, бе. Как ще го излезете до 200 кила, бе? Да, че 200 кила, бе, старши. Уей, 200 прокуратурата, бе. Маха, айде! Боянчо, какво е това? Спем в прокуратурата сега, бе. Маха! Ей, то за... Оле, не може, не мога, честно. Не, това не можеш да направи пак, човек, не. Благодарим на нашите хубави каки за изпитата бира. И на нашата операторка Сиси, която снима клипа в този късен час, пак в нас. Айде! Благодарим на нашата хубава Сиси, която ни направи видеото, и Боян е пълен мангал, защото пак не си запомня извлечение. Старши! Чего си толкова стъпен? Благодарим на хубавата Сиси, за която ни направи видеото. И 15 минути мой го качва, човек. Ти какво каза, бе? Аз го казах право. Върни веднага и да чуеш какво каза. Не, старшото него. Тъпкат пън си.